Добър ден, дами и господа! Казвам се Кристина Лазарова, студентка по архитектура в ВИАС. За мен е чест да бъда тук и да представя своята презентация за интериорния дизайн на дома. Благодаря ви, че имам възможността да споделя с вас своите идеи за уюта на дома и за това как да направим така, че като се приберем вкъщи, да усетим положителната му енергия. Домът е нещо повече от обикновен покрив над главата. Той трябва да дарява радост, отмора, спокойствие, вдъхновение и топлина на всички, които влизат в него. Вярвам, че всеки от вас е вложил сърцето си при подреждане на дома си и ще се радвам, ако идеите, които ви представя, ви допаднат и ги използвате, когато решите да промените интериора си. А какво е интериорен дизайн? Това е оформяне на вътрешните... Извинете. Това е оформяне на вътрешните пространства на сграда с цел постигане на максимален комфорт и положително емоционално въздействие върху хората. В тази презентация ще се спра главно върху съчетанието на цветовете, ефектът, който създават, обвързаността им с помещението и не на последно място, значението им върху хармонията в дома. Скромните практически познания и съзидателното вдъхновение могат да ви помогнат много, за да направите правилния избор. Когато избирате цветовете за своя дом, задайте си следния въпрос. Как най-лесно да постигнем хармония и уют на пространствата чрез подходящи комбинации? От значение са вашите чувства и емоции. Предназначеността на това помещение, светлината, която попада в него, детайлите, които искате да подчертаете, мебелите и цветовете в съседните помещения. Преди да изпълните пространството с цветове, трябва да вземете предвид редица фактори. Замислили сте се от какво зависи емоционалното въздействие на едно пространство? Емоционалното въздействие зависи от формата и мащабът на самото пространство. От осветлението, от симетрията или асиметрията. По-прагматичните хора предпочитат симетрични композиции, докато по-емоционалните залагат на асиметрия. Важни са структурата и цветът на лицевите материали, предметния свят, растителността. И не на последно място, художествената мярка. Да не прекалите с идеите си и това да ви натоварва. За да определим по принцип съчетанието на цветовете, трябва да имаме предвид тяхното разположение върху цветния кръг. Основните цветове са жълто, червено и сино. От тях са образувани вторичните цветове лилаво, оранжево и зелено. За да получим цветове от трето ниво, трябва да съчетаем първичен с вторичен цвят. Монохроматичните цветове са вариации на един и същи цвят в неговия нюанс. Аналогични са цветове, разположени един до друг в цветния кръг. Обикновено един от тях доминира в интериора, а контрастен цвят се използва като акцент. Противоположните цветове имат силен контраст един спрямо друг. Те са доста тежки, затова внимавайте. Колкото повече цветове добавяте към своята схема, толкова по-неефективно става тяхното въздействие. Допълващи се или хармонични цветове, те се намират един до друг в цветния кръг. Неутралните са микс от различни оттенъци на един и същи цвят, а триадите са комбинации от три цвята, намиращи се на равни разстояния един спрямо друг. В интериора от значение имат нюансът, сянката и тонът на цвета. Ако искате да получите нюанс, трябва да добавите бяло към чистия цвят. Ще получите по-висока отражателна способност. За да получите сянка на цвета, трябва да добавите черно, а за да го тонирате, трябва да добавите сиво. А кои са класическите неутрални цветове? Това са комбинации на черно и бяло. Използвани в интериора, те служат за хармонизиране на атмосферата, особено ако сте любители на ярките цветове. Изискан моделен стил може да постигнете чрез стени гладисани в изкрящо бяло и черни полирани мебели. Преди да изберете цветовата палитра за своя дом, трябва да помните следните принципи. Розовите цветове са жизнерадостни, женствени. Те зареждат с много енергия. Червените са страстни и дръзки. Създават атмосфера на интимност и комфорт. Оранжевите цветове стимулират и ентусиазират. Създават атмосфера на топлота и уют. Жълтите цветове са доброжелателни и жизнени. Те стимулират мисленето. Зелените цветове символизират природата. Създават усещане за равновесие и спокойствие.
Сините цветове се свързват с цвета на небето и водата. Често ги асоциират с чистотата на мисловния процес. А виолетовите цветове могат да бъдат възбуждащи и секси, докато в прохладата на синьо-виолетовите тонове личи духовното начало. Но напоследък дизайнерите разчупват стереотипа, като създават нюанси на неутралните цветове. Те са подходящи за създаване на интересен интериор. Ще ви покажа примери за неутрални цветове, получени на основата на първичните. Това са неутрални цветове на основата на бежово. Варират на основата на червени звене. Варират от бежево до червеникаво кафяво. Носят традиция, създават уют. Неутрални цветове на основата на жълто, кремово, златисто. Те са жизнени и създават много настроение. Неутрални цветове на основата на синьо може да са светли до тъмно дълбоко наситени сини. Елегантни и уравновесени. Цветовете създават усещания, предизвикват чувства, влияят върху настроението. Използвани в интериора, те задават параметрите на едно пространство, моделират неговия стил и разкриват индивидуалността на обитателите. Ще ви покажа примери от различни палитри от интериорния дизайн. Малиново кадифе. Това е цветът на разкоша, подходящ за всекидневна или спални. Обветрени крайбрежни колиби. Цветът на небесната синева, подходяща за банята, кухнята, а защо не и за веселата всекидневна. Грах и зелен лимон. Тонизиращо и сочно. Използвайте за антре или всекидневна. Това не е палитра за слаби сърца. Цветовете действат освежаващо. Топло и хармонично. Естествените тонове на пясъка и камъка се комбинират умело в не една комбинация за постигане на мека и приятна обстановка. А ако добавите контрастния цвят на тюркоаза, интериорът става много по-модерен. Кафе с мляко, еспресо и капучино. Семпли тонове, създаващи едновременно неутрална и разкошна обстановка, подходяща за всекидневна или кухня с трапезария. И виждате палитра, която излъчва шик и увереност. Подходяща за кабинета или трапезарията. А тази палитра ни зарежда позитивно и безгрижно. Подходяща за кухнята или всекидневната. Градинската свежест на лавандулата е подходяща за спалнята или банята, докато дръзките тонове от пустинята, съчетани с кафявата ракота и зеленикави нюанси, са подходящи за кухнята. Вие избирате. Съчетанието на цветовете е умение, но и личен вкус. Вярвам, че ви дадох доста идеи за това как да задоволите вкуса си. А заредихте ли се с енергията на цветовете? А забавлявахте ли се? За мен съчетанието на цветовете е не просто работа. Това е магия, като празникът на индийците Холи, с който посрещат пролетта. Малко познания не са излишни, но правилата са създадени за да бъдат нарушавани. Всеки може да изпадне под въздействието на модата или научните теории. Но е важно да помните едно единствено нещо. Именно вие и вашето семейство ще живеете сред тези цветове и ще им се радвате. Затова не пренебрегвайте собствените си предпочитания и хрумвания. Използвайте знанията си за цветния кръг, за да засилите интензитета на цветовете и да направите актуалните нюанси по-усъвършенствани. Не се страхувайте да изберете това, което ви харесва. Благодаря ви за вниманието.